веднага, ма! Идиот смотан, трябва нещо да му метна. Ето и ще стане. Ама той днеска трябва да ходи на училище. Нещо ще закъсне той. 2 часа по-късно. Колко е часа, дай да видя. 10 часа, аз трябва да ходя на училище. Вземам раницата и тръгвам. Така, ученици, започваме по математика. Госпожо, закъснях. Смърт, точно на време. Как така на време, госпожо? Той 10 часа. Днеска ми се спеше до късно и така, започваме по-късно. Хайде сядай веднага, бе, идиот смота.